Добра среща, приятели! Започва втората ни среща за месец май. Бъдете готови за едно истински динамично приключение. И днес в изворче ще има и танци, и песни. И то какви? Народни! Най-хубавите, естествено! Грабваме ви за наши зрители още с тези първи стъпки. Впечатлени, удивени, възхитени. Сигурно и впечатлени, и удивени, и възхитени. Приемете това за нормално. И продължаваме напред с песни. Thank you.
видяхте две изпълнения от музикалната програма на петия балкански шампионат по фолклор. Еврофолк, жива вода, градски сария. Сега за малко ще се освободим от магията на музикалната сцена и ще се докоснем до пъстрия свят на българските занаяти. За днес избрахме да ви запознаем с един от тях – гранчарството. И така, този път в ателието на Изворче няма да майсторим ние. Ще отстъпим рубриката си на вещите в занаята. Заповядайте с нас в атмосферата на Европейските дни на художествените занаяти в град Елена. Аз се казвам Валентин Димитров и съм от тук, от град Елена. Вие представяте занаята гранчарство на това изложение? Да. Да ни разкажете малко повече за този занаят? Един от най-древните занаяти. Гранчарството колело е най-древното изобретение на хората. Сега се е променило, нали, станало е електрическо, но принципа на работа е запазен от преди много хиляди години. Вие самия от колко време се занимавате? От много, от ученик. Кой ви запали? Аз не съм потомствен гранчар, нали, нямам такива хора в рода си. Имам един чичо, който е бил медникар, медни инструменти, такива медни съдове е изработвал. Аз съм учил в Троян в училище по керамика и оттам ми е занаята. Кажете ми, вие като специалист, керамичните съдове, когато се произведат, по-добре да се ползват така натурални, изпечени или, както ги виждаме, вече украсени, нарисувани, гланцирани, гледжосани или там, както се казва? Глазирани, по-точно. Зависи за какво е съда. Нали, но въпреки всичко, по-декориран е, по-красив и функционалността не се губи от това. Значи там на тези чинии, които виждате, тези са птиците, това са така реплики на стара българска керамика от 12 век. Нали, те са богато изрисувани, но са били съвсем функционални. Те са били съдовите на българските царе. Най-много са намерени във Велико Търно, нали, в тогава столица. На някои съдове има имената на патриарси, на царица Теодора, нали, съвсем лични персонални съдове са били и много богато украсени. Какви бои използвате за декорация? Те са керамични бои, защото всичко се изпича. Нали. Последното нещо е изпичането и трябва да издържат на тези високи температури. Това са специални бои, специални глазури за керамика, специално произведени. По специална технология абсолютно всичко. Да, да. Може ли да ни демонстрирате сега нещо? Покажа как се източва съд на гранчарството колело. Това е така... Не е най-древната техника, защото отначало са ги изработвали без гранчарско колело. Тези неолитните съдове са ръчно изработвани, после се открива гранчарското колело, но е пак достатъчно древен начин, нали, на няколко хилядолетия. Центровам глината, после пробивам дупчица в средата и я пробивам до почти до дъното. Оставям малко глина отдолу за дъно на съда. И след това източвам глината, така го наричаме източване, издигане на глината нагоре. Нали, стремя се да направя един цилиндър, който да има еднакво дебели стени отдолу догоре. Това се получава с въртенето, равномерно. Да. Колелото се върти, аз с пръсти притискам глината и бавно се движа ръцете нагоре, за да се издигне глината, да се получи този цилиндър вече. Така се прави, дали ще е чаша, дали ще е ваза, нали, от така се тръгва винаги. Когато ми е готов цилиндър, вече пристъпвам към създаване на формата. Нали, намалям леко оборотите, защото колкото е по-висок или по-голям диаметъра на съди, по-малки обороти. И свече създаването на формата, пак с ръце, притискам с лявата ръка отвътре навънка и обратно, пак отвън навътре, за да свивам. Получи една вазичка. Откъде се снабдявате с глина? Глината аз специално за себе си аз я правя, нали, смисъл имам, трябват машини за обработката, иначе глината е местна тук, от нашия край, от на село Дрента се нарича тук, на около 20 км от Елена, оттам я добивам и машини я обработват, глината има така доста...
Какви характеристики трябва да бъдат наистина? Я кажете малко повече. Глините са различни, специално за гранчарското колело. Трябва глина, която да е така високо пластична, за да може да се обработва. За други неща пък трябва точно обратното. Глини, които да не са пластични, примерно за ако трябва да направим плочки. Нали? Съвсем други глини. Глината е много използван материал, нали, в строителството и за всяки различните неща искат различни качества глина, но България е богата на глини, на всякакви. Има и за керамика, за така, за гранчарско колело, има и за плочки, подови, има и за строителни, нали, за тухли, за цигли. Сега какво предстои на този малък съд, красив ваз? Го оставям да леко да изсъхне, нали, не напълно, да стане така твърд за пипане, на восъчна зрялост. След това ще го полея целия с ангоба. Ангобата е глина, бяла ангоба, значи тя е направена от бяла глина. И когато пак позасъхне така да мога да го пипам, с острие махам бялата глина, да се покаже отдолу червената, така създавам рисунката. Може да ги видите тези чинии, които ви обясних, че са от 12 век. Те по този начин са направени. Наричам я техника с графито, защото гравираме. Махаме белия слой, да се покаже червения и се създава рисунката. След това ли е изпичане? След това има първо изпичане, на бисквит го наричаме. Изпичат се първи път, това стават като тухла. Нали? На каква температура? На около 860 градуса. И след това следва повторно изпичане с глазура, нали, готовите изпечените изделия. Ги глазираме с глазура и ги изпичаме втори път, защото глазурата е стъкло, стъкловидна стопилка. Нали, там, където ги правят, го топят като истинско стъкло, нали, горе-долу от същите материали, като, нали, стъклото. После се мели на прах, разрежда се с вода и като потопим изделието, тази глазура полепва по него, защото то е хидроскопично. И при повторното изпичане това стъкло се стопява и получава този гланс. Нали, това не е лак, защото ако е лак, много лесно ще се драска с вилица, с нож. Затова се използва глазура. Тя е с значително по-голяма твърдост от лака. Благодаря ви много за полезната и ценна информация. Надявам се, че все повече ще са хората, които се интересуват от гранчарство. Да, има интерес сега и има създадени доста работилници, такива керамични по училища. Аз понеже участвам в този процес по някои проекти, нали, има възможност, създават керамични ателиета в училища и е много хубаво и децата са много с голям интерес го работят този занаят.
Извърчи продължава с рубриката Загадка. Следва въпрос. Математическа задача. Чакайте, чакайте. Не се плашете. Не изключвате телевизора. Всъщност, задачата не изисква толкова математически умения. Колкото логически. Съберете смелост и я чуйте. Премахнете две клечки, за да се получат два равностранни триъгълника. Е, видяхте, че не е толкова страшно. Малко логика и малко досетливост. Това е всичко, което се изисква от вас. Когато имате верният отговор, той трябва да стигне до нас. Ето как. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Извърче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. А имейла ни извърчето@abv.bg. Внимавайте за крайния срок. Крайният срок е до края на месец май. А сега следва още една песен. Защо само една? Нека да са поне две. Добре, съгласни сме. Нека да са две. Руско е рожен за птица, Руско е рожен за птица, ни дава пилци, да, портнат камули, турци, да, минот, ни дава пилци, да. Русия ферман проводи, Русия
След тези хубави песни сега продължаваме и с танци. Защото танците са езикът на тялото. Танците говорят без думи. Танците забавляват. Танците разказват истории. Танците могат да разплачат, но и да развеселят. Танците могат да изпращат послания. И така да променят света. Има още няколко минути в света на танците. Затова нека да ги използваме пълноценно. Хайде пак на сцената, а от нас... Довиждане!